Обвинени, че в качеството си на длъжностни лица не са предприели необходимите мерки за сигурност при работа с взривни вещества и така се е стигнало до експлозия, при която загинаха трима души. Делото се гледа при закрити врата, тъй като има опасност от разгласяване на държавна тайна. Така всички показания и разпити, както на свидетелите, така и на обвиняемите, останаха в съдебната зала. Делото е насрочено от 10 до 12 декември. Групировката Исламска държава унищожава исторически обекти в Ирак и Сирия и продава антики, за да се финансира. Констатираха експерти и дипломати по време на съд. Двама души загинаха на място, а други трима бяха ранени при две катастрофи, станали през последните часове в района на Благоевград. Предложението на служебното правителство за актуализацията на държавния бюджет ще бъде обсъдено в сряда от кабинета, работодателските организации и синдикатите. 8 партии имат шанс да влязат в парламента, сочи проучване на Института за модерна политика. Българският износ за Европейския съюз бележи ръст от над 10% от месец май до момента. Групировката Исламска държава унищожава исторически обекти в Ирак и Сирия и продава антики, за да се финансира, предупредиха от ЮНЕСКО. Чухте нощния съдомителен бюлетин на Българското национално радио, представен от Димитър Пенков. Парламентарни избори 2014. Централната избирателна комисия информира. Ученици и студенти редовно обучение, навършили 18 години, могат да гласуват в населеното място, където се обучават, ако то е различно от постоянния им адрес. В деня на изборите те трябва да представят пред секционната избирателна комисия документ за самоличност, редовно заверена ученическа или студентска книжка и декларация по образец, че не са гласували и няма да гласуват на друго място. След това комисията ги допуска да гласуват. Гласуването се отразява в ученическата или студентската книжка. Разяснителна кампания на ЦИК за изборите за народни представители на 5 октомври 2014 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Прогнозата за времето е на Анна Дякова. Здравейте! Здравейте! През нощта времето на страната ще е ясно, през деня слънчево и тихо, минимални температури между 6 и 11 градуса, максимални 21-26. Планините също ще е слънчево, вятъра ще е слаб от северо-запад, максимална температура на 1200 метра 16, на 2000 метра 10-11 градуса. Чухте прогнозите за времето на Националния институт по метеорология и хидрология при БАН.